Сейчас направим на видео на залез. Метана. Това тук е крайбрежието. Много чиста водичка. Ето на мене. Тръгваме към къщичката. 15. От Благовест сме ученики Евангелие Гръцки. Сме тук в Метана. Ето ви нашето парче. Водичката. Е, дойде като Йолакис. То спитаки. Караме те видео в стара. Алки. Ела, Алки. Къде Диотрия? Кота. Яс, Алки. Пабе на камера, яве даги. Мила даги е. Карте. Кири сме. Хоп. Подуваме, бета. Ето и ги тънесе, да? Ела, паме еци. И се сто прото кадро. Не, караме, бя на видео караме, Дора. Ела. Ето Фейсбук. Ела. Я да видим, бе. Благовест на ученик, с кого се играе. Ела, острових се на видео. Ник, Магилако. Ани, сподила, Доре. Просих се, е. Ела. Паме. Пуинто, пуинто те, тио. Топатини. Парто пъти не се накараме на вълтица. Ела, напаме ли го вълтица? Не искаш? Добре, дай. Караме на видео, пан. Е? Дете ли си? Накараме видео? Парто пъти ни? Кела ли го, пан? Дете ли си? Така се до? Не сколбам до пъти ни. Ела. Ела. Паме. Ela cara vai que quanto viu daqui e me credi platia de peso tolimani me credo dais grazie di dove che il terate vado ora ela. Ето тук назад. Това къщичката. Едно ресторанче. Лалки стрехи пиш броста на свалата. Фото нори се на комеци. Паме е просто... Лимани, едо ехе на мия варка. Ето ме към мене. Ето тук има някакъв къщичка слова. Пауза. Ето как вървя. Espera. Ela. Ela. Тук има една къщичка австрийска. 9 часа. Много хубава картинка. Ела. Паме. Паме. Връщаме се пак така. Ето тук е много хубаво за къпане. Ето е австрийската картичка. Точно нагъла. Малко не се вижда хубаво. Ето го плащата другото.
кърцичка. Ето. Ето е мен. Австрия, дали от Залцбург? Това семейство тук. Много хубава къщичка са купили. Точно на брега на Лоренцето, върху камъните. Тук отсреща се вижда вулкана. Ерхоме! Гледка от по-високо. Австрийската къщичка. Началото на селото в далечината. Стоп! На селото. Ето, далечината видят още 10 села. Тук е една хубава къщичка. Пак съм аз. Някакви туристи има в дъното. Някакви папки крещат. Грачат. Там среща е вулкана. И тук е вулкана. Ела! Пупаме тър! Пано! Пано! Ела, паме, пано! Наляво е пристанището. Пристанището. И отиваме към вулкана. Някакви кучета се чуват. Ето тук правим завъртане. Какво видео? Казваме на бедаки. Калисфера, кала! Кала, кала. Паме, вълтица, просто пана. Ела. Оп, ела. Ела, каноме строфи, просто вулкано. И вестия. То вулкано. То вулкано. Ела, фаме. Оп. Тук ще се види една хубава гледка след малко. Окей. Вижи се със 100 км час. Калиспера, я. Я да накитаксиме то лимани пара, подохне то лимани. Ето ме хемена. Ето го пристанището. В 9:30. Много яхти, туристи идват да едат само и си тръгват. Остават една вечер. Алки препуска напред. Ето го лепо. Пристанище, колко е красиво. Малко и красиво. Далечината пак се вижда нещо. Тук отгоре камъни. Вулкана е напред. Ела, едо е. Едо е не така литеро. Е? Пу. Пу. Като? Напаме, като? На карна травиксо? Не. Римен. Еци. Не, то е травиксо, оревене, да. Оревене. Олото лимани фенете. Ке броста? Броста и пеме и не? Итане? Апенади? Ето ме и мене. Ето горе някакви къщички. Орео е. Ня пауза. Ке прохораме бръста. Ела. Не, тората се. Не. Филакия я. Ола спута ма да дуре то видео. Еци. Филакия ке по мена. Онико, сапти България, Балското, ке от Дробако, ке от Дропаме, то ке бъде ки. Пъме да караме ски. Бори да паме ке елбе тия лига, ке мя вълтица. Еци. Орео, мя пауза, каноме. Орео е. Кита, мърся. Кита. А то бъдем така на мекоматакия. Ке на диалекс.